най-нестабилна обичате се двойка от един и същи пол. Това е най-нестабилното нещо, което може да видите. Абсолютно съм против. Абсолютно съм против. Добре, но да... Кои хора се обичат? Най-да ви кажа, между другото, няма значение. Друг път ще го кажа. Според вас не може ли да има двама човека от един и същи пол, които да се обичат? Възможно. Защо тогава? Не може да възпитават деца. Но не могат да са стабилни, имате. Не могат. Предвид. Но има толкова деца, които растат в домове. Това по-добре ли е? Не е по-добре. Но за това, че не е по-добре, трябва да ви толерираме. Не е по-добре някой, който ще го обича детето. Не. По-добре в дома. Не е по-добре в дома. Напротив, и двете са еднакво зле. По-добре е България да отстоява своите традиционни разбирания за семейство. Максимално малко деца да са в дом, да подобрим там много средата, но от моята уста няма да чуете да толерирам хомосексуалните бракове, осиновяване на деца от хомосексуални двойки. Нищо против нямам тях. Не съм възраждан. Но просто не ми е приятно мъже, облечени като кучета в кожени дрехи, да лаят в детски градини. И няма да го позволя, защото видях и такива снимки. И не ми е приятно хора, които имат такава сексуална ориентация, да се разбират с Тоест, като стана кмет, забранявам гей парадите. Ще има ден на традиционното семейство, ще има ден на детето, но лаещи кучета и някакви трансджендери, такива облечени като извънземни, няма да има. Няма да има и Луков марш. Не обичам крайния национализъм, фашизъм, неонацизъм, такива неща. Аз съм абсолютно консервативен в това отношение. Вие казвате, че те парадират с тяхната сексуалност, но... Аз не съм видял другите хетеросексуалните да изглеждат по този начин, като, как ги наричаха, драг куин. Те ходят с някакви пера, с някакви опашки, дяволи, лаят кучета, очаквам извънземни да дойдат с тях. Не искат да си ходят от тях, да се целуват където искат, да се женат, ако искат, да правят каквото искат. Да се женят, ако искат. Ама не формално. Да се съженят там, ще има Холандия, ще отидат, има такива общества, които това го приемат. Не ми харесва българското общество, това да го налагаме като норма и това не е норма. Трябва малко според мен, да се запознаете, да общувате с такива, да се запознае, общувам. Вие сте дама. Имате ли деца? Хетеро или хомосексуална? Имате си мъж. Имате си мъж, хора, ще имате детенце. И изведнъж пристига един тук, който лази по това, който да лази срещу вашето детенце и да се въргаля по средата на мира. Ама това е изключения, това са много... Добре, пускаме го на гей парада. Сега ще ви покажа снимки от София гей парада, да видите. И така го слагате и му казвате сега. Остави ги Ботев Базов, остави 1 юни ден на детето, гледай сега в този батко, ама той не е батко, защото наскоро гледах един клип How are you, what's your name? И тя казва Марко. С един мъжки глас. Така че съжалявам много.